игра с оцеляване. Да, нова игра с оцеляване. Има клипове на тази игра и на Minecraft и на другите игри. И съм играл играта, аз искам някаква мисия, който да говорим. Добре. Сега отивам до теб. Играл съм тази игра. Този човек е предател. Ще го опрем по... Той си изгледа нищо на мен и ще го убием. Кой ще изберем този човек? Не, помни се играта, тук някакви мисии трябва да изпълняваме. Извинявам се, дето Владина нямаше критика, но гледах, че видите мъртви. Гледах, че видите мъртви и дай да стига тази игра. Къде си избрахме ли играта? Допалко. Оръжие. Мега оръжие. Педа стрелба. Сега ще гледам какво ми се да изпълняваме. Ще получим карта стреляме. Няма да се нови канала. Абонете се, песете видеото. И повече абонати. Благодаря за дете са абонират. И сте готини пичове, аз съм готиния пич. И правя клипчета за вас. И да развием YouTube канала. Да развия моя YouTube канал Готиния пич. Харесайте видеото, абонирайте се ако сте нови. Знаете ли, тук има едно горе, малко нещо горе. Има тази книжка за оръжие. Да, някакви книжки може да намерим. Отворим инвентара и това да учим. Не, може да го продадем. Да, играта има и за продаване. Има някаква си кокош. Има и кокошки. Бяхме на този мисията в предателя. Няма да ви казвам нищо. Получихме 100 патрона за това оръжие и още една мисия. Това ще съм и този топка. Ако сте фенове на мачове, обичате мач, ето малко топка пойка. Къде, на табонца, къде за познати. Да. Извинявам се още път, гледах 2 дена вече нямаше клипчета, гледах живите мъртви. И реших да изтеля тази игра. Ужасно колетна. Ужасно колетна. Имаш? Май точно сме отключили търговеца. Добре. Имаме мотор. Да, отиваме тук, имам също и бензин. Играта бензин и имаме превозни средства. По-напред в играта също имаме и други превозни средства, но трябва ми пари, може да ги попадаме. Може да купуваме оръжие, мое оръжие, патрони, жилетки, много неща може да купуваме. Може да намерим и оръжие.
направи в играта и трябва да участва в Отворя инвентара. Един гол. Гол! Да, трябва да се изпълни. Това път сезон тази игра. Ако се абонирате 10 000, и скоро пак ще ми бъдат